Разделени заедно е нашия център за семейни отношения, който с толкова любов създадох, за да можем да помагаме и на други двойки, които се разделят, защото аз самата бях изпитала болката от раздялата и търсех вариант да се справя, но не успявах. Ние работим с различни проблеми на двойките, основно. Децата са най-важната част от всичко това, най-вече при разделените. Много хора не осъзнават, че се разделят и всъщност фокусът е в тях, а забравят за децата си. Казусът с имотите не е само между нас двамата като родители, а той касае и децата. И ако те ще се чувстват по-добре, а то е препоръчително да останат в жилището, което е семейно, другият трябва да се замисли за това и не са важни само парите и кой колко има като проценти, а и това е изключително важно. На практика много голяма част от проблемите, които са в двойката, докато са заедно, се пренасят и след това в раздялата като комуникация. Скъпи приятели, благодаря ви, че гледате YouTube канала ни. Вашата подкрепа е изключително важна, за да продължим да правим това, което правим в момента аз и моят екип. Ако искате да продължим с интересни теми и с нови видеа, моля подкрепете ни, като се абонирате в нашия YouTube канал. А това може да направите с бутончето по-долу. Благодаря ви. Моля те, разкажи ми за себе си като предприемач. Как започна твоето начало? Моето начало беше отдавна. Първата ми професия беше маркетинг менеджер. Дълги години работех за много големи компании, но в един момент това просто не ми стигаше. Един ден просто казах край и станах и излезнах от офиса и не се върнах повече. На практика това беше моето ново начало, но без да знам абсолютно нищо какво ще се случва от тук насетне, без една идея в главата си. Известно време работех като фрилансър, за да мога да се структурирам. И след това дойде и първата ми идея, която в интерес на истината отдавна обмислях, но нямаше с кой да я реализирам. А тя беше насочена към спорта. Исках да направя платформа за млади футболни таланти. И междувременно срещнах и моят партньор, който е бивш професионален футболист. И така всъщност аз намерих своята половинка, освен в бизнеса и в живота. И така се роди първата ми бизнес идея. Тя естествено претърпя своите промени. Не е това, което беше в началото, но с повечето бизнеси така се случва. Сега вече се занимаваме с лайвстрим на детски спортни събития. И оттам насетне, след като имах човек до себе си, да ме подкрепя и да бъда себе си и да преоткривам хоризонтите не само в личния живот, но и в бизнеса, дойде и втората ми идея. А тя беше и смисълът, който търсех. Разделени заедно е нашия център за семейни отношения, който с толкова любов създадох, за да можем да помагаме и на други двойки, които се разделят, защото аз самата бях изпитала болката от раздялата и търсех и вариант да се справя, но не успявах. Ти си консултант по кризисни отношения и това беше другият ми въпрос. Как създадохте този център и разкажи ми за дамите и цялостната организация в центъра? Този център е голямата ми любов. Създадохме го точно защото аз, както казах, минах през тежък развод. И нямаше кой да ми помогне, нямаше към кого да се обърна. И дълго време търсих информация, какво да направя, защо бях взела тези грешни решения, аз нямах тези отговори. И в крайна сметка, в търсене на тези отговори, намерих и това, което искам да правя, моята мисия на живота, то е разделение и заедно. Създадохме този център. Аз преминах своите обучения и исках да помагам на двойки, които се разделят. Така постепенно живота ме срещна с невероятни специалисти. Заедно работим вече няколко години и в процес на работата започнахме да работим не само с разделени двойки, а да работим и за превенция на раздялата. Също така и направихме и няколко интересни игри, които са за комуникацията в двойката. Това е много интересно. А какви са хората, които прибягват до вашите услуги? Разкажи ми за семействата, за въобще отношенията на хората и какво се случва, какво могат да получат при вас в центъра? Ние работим с различни проблеми на двойките, основно. На тези, които имат проблеми в взаимоотношенията, когато са заедно, и на тези, които са се разделили и имат нужда от помощ и подкрепа, за да преминат през този труден етап от живота си. Това са на практика двата вида хора, с които работим. Както с двойки, така работим и индивидуално. Разбира се, не винаги всеки идва с половинката си или с разделената си половинка като родители при нас да получат нашите консултации, но идват и единично. Ние работим и през единият от двойката. Къде във всичко това са децата? Децата са най-важната част от всичко това, най-вече при разделените. Не само, разбира се, но
какво се случва пред очите на децата. Много хора не осъзнават, че се разделят и всъщност фокусът е в тях, а забравят за децата си. Те понякога забравят и за конфликтите, които водят докато са двойки още. На практика много голяма част от проблемите, които са в двойката, докато са заедно, се пренасят и след това в раздялата като комуникация. И ние сме тези специалисти, които им помагаме да изчистят тези проблеми в комуникацията, да се фокусират, да разберат как детето преживява раздялата, да разберат гледната точка на своите деца, как те ще видят това, през което те ще минат, за да могат да им спестят изключително много през нашата помощ. Как да им кажат, как ако детето задава определени въпроси, да отговорят на тези въпроси. И въобще дали да им кажат, защото много често те изобщо не искат да им кажат. А това е една от най-често срещаните грешки, когато се разделят. Сигурна съм, че имате и много двойки, които са останали заедно благодарение на вашата помощ и подкрепа, и съвети. Би ли ми разказала за някоя такава история във вашата практика? Историите са много, разбира се. Имаме както частен случай, много неща, които ги обединяват. Най-често при нас идват двойки, които имат идентични проблеми, а те са свързани с това: той не ме чува, аз или тя изобщо не иска да правим секс. Секс е изключително важен. Много често се случва, когато се роди първото дете, майката да се фокусира в детето и бащата е на заден план. И тогава са първите проблеми в една двойка. Тогава най-много тя е разтресена от конфликти между тях, тъй като фокусът е сменен, партньорите леко се отдалечават от себе си и започват вече по-чести скандали. Бащата е изолиран малко или много от майката, и тогава това са едни от най-честите признаци, с които двойките идват при нас. И съответно личното удовлетворение, кариерното развитие, което двойката, единия е по-нагоре от другия в кариерно развитие. Нали? Ако майката е фокусирана в детето, тя изостава, защото е по майчинство. Бащата междувременно започва да наваксва, защото иска там да изпъкне вкъщи, нещо не му е окей много. И така става един дисбаланс между двамата. Разбира се, комуникацията, това да си казваме нещата каквито са, така че другия да не бъде засегнат и да ни слуша. Изобщо не се чуват. Когато се карат, разбира се, нормално е да се карат в една двойка. Но много е важно как излизаме от този конфликт и как влизаме. Винаги всички казват: ами той не е романтичен или тя. Очакваме някаква романтика, която е един път в годината. Нали? Примерно да отидем на Малдивите, това е нещо много романтично, нещо подобно. Всъщност това, което учим нашите двойки, е да виждат романтиката всеки ден. Всъщност много от тях не се познават. Те не знаят интересите или желанията на другия. Няма тая сплотеност между тях и това да накараме другия да се чувства добре, да направим нещо за него. Примерно да ти направя кафето сутрин, без ти да си ме накарал, и да знам как го пиеш, с 2 лъжички захар, с малко мляко, дълго, и с усмивка да ти го подам сутринта рано, преди да отидем на работа. Всъщност е много по-голяма романтика, отколкото един път в годината да си направим някакво вау събитие. Разбира се, е хубаво, но тези малки жестове всеки ден всъщност правят връзката между двойката много добра. И когато се караме всъщност, и когато спорим за някакъв проблем, който неминуемо е нормално, ако ние имаме ето тази основа здрава, на която да стъпим, ще излезнем от този конфликт много по-добре, а не изпразнени, изхабени от караницата, и всъщност ние изобщо не сме се разбрали за този проблем, ами сме си легнали още по-гневни. И следващия път, когато започнем да говорим за нещо, пак вадим старите проблеми и започваме от начало, и това става един безкраен момент, и тогава всъщност те идват при нас, за да им помогнем. Търсят вашата услуга. Да. Нашата аудитория са основно дами, хора, които са насочени към бизнеса, към инвестициите с недвижими имоти. Кажи ми според теб, къде е баланса между бизнеса и личния живот и къде могат да го намерят? Това, което ще кажа сега, е съвети към мен самата. Защото това е изключително трудно. Когато правим бизнес, да може да балансираме между това да искаме да дадем всичко в това, което правим. Защото много често като дами започваме от нулата. Ние трябва да се конкурираме в една много по-мъжка среда.
искаме да покажем на себе си и на мъжете всъщност, че не сме, освен това, че сме жени, не ни прави по-лоши в бизнеса. Напротив, това, което имаме ние като по-емоционалната част, понякога продуктите ни наистина са доста добре обмислени и всъщност задоволяват нуждите и на други жени като нас, не само, разбира се. И всъщност това е най-трудната част. Да успеем да имаме семейства, защото от една жена се очаква изключително много. Освен да е добра в бизнеса и вкъщи, тя има и деца, има и съпруг. Да бъде адекватна и там. Да има уют, да има храна, да може да се погрижим, да изслушаме проблемите на децата, на съпруга. Нали, това е изключително трудно и който успял да го направи, просто си е свършил много добре работата. Един от съветите е всъщност да започнем от нас самите. Ние имаме нужда от какво? Освен да работим и да сме добри в това, което правим, от почивка и от работа и от ангажиментите с семейството. Наистина да си направим толкова добре времето, да го разпределим, така че да не залитаме нито в едната посока, нито в другата. Това е много трудно, но не е невъзможно. Защото някак, когато ние сами го искаме, го постигаме. Има страшно много варианти, в които да оптимизираме процеса. Едно от това е да аутсорсваме, нали, да делегираме права на други, да назначаваме, ако трябва, нови хора, но така да може да си освободим повече време за нас самите и за семейството ни. Защото когато си почива човек, аз поне самата съм така, се зареждам изключително много и след това влизам на работа с още повече идеи и много продуктивна. Така че почивката не е загуба на пари, а всъщност ти генерираш много повече идеи след това. Това е моето наблюдение и аз съм го забелязала. Когато прегреш, когато имаш страшно много работа и се претовариш, блокираш. И ако си дадеш дори 2 дни почивка, просто се отдалечиш от ангажиментите, от грижите, които имаш ежедневно и седеш 2 дни почивка, ти се връщаш като нов човек, като прероден. Точно така. Абсолютна промяна и в енергията, и в хъса за работа, за желание получаваш, когато си дадеш поне 2 дни почивка. Един въпрос, свързан с имуществото. Все пак голяма част от темите, които засягаме в нашия подкаст, са свързани с имоти. Пак ще те върна малко назад в темата, която е свързана с семейните отношения и с двойките помежду си. Знаеме, че в един развод имуществото е най-голямият ябълка така на раздора. И това е нещото, което много често ми прави впечатление, че е повод хората да се откажат от намерението си да се разделят, само защото си казват как ще разделим имуществото, при кой ще отиде апартамент, при кой ще отиде колата ми, аз къде ще отида да живея, ако си тръгна и оставя съпругата ми в собственото ни семейно жилище. Кажи ми за твоето наблюдение, какво е? Да, те са съвкупност от много неща, които ни пречат да вземем решение окончателно за развод. Имуществото е едно от тях. Те са неминуемо. Имуществото е свързано и с други неща, които ни притесняват, но да се концентрираме, нали, върху него. Хората са много притеснени. Естествено, има различни двойки. Всичко е частен случай. Не винаги се получава по един и същи начин при всички. Взимат решение, но подвластни. Значи, много е важно, когато взимат решение как да разделят имуществото си, на какъв етап от конфликта се намират в момента. Това, докъде са стигнали в раздялата, емоционално най-вече, може да разреши и спора за имуществото. Ако те са преминали емоционалната част, са се фокусирали точно върху това, да разделим имуществото, прагматично да разрешим всичко, което е свързано с едно споразумение за раздяла, което изисква, нали, юридическата част и имотите са вътре в тях, тогава една идея по-лесно да се случи това нещо, защото и самите адвокати, които имаме, препоръчват доста гъвкаво схемата. От друга страна стои страха, както ти сама каза. Страх ме е, че къде ще живея. Нали? Затова препоръчваме, преди да се предприемат крачки за развод, първо да се обмисли много добре всеки сам за себе си, който е потърсил нашите услуги или който му предстои, да обмисли какво му предстои, има ли къде да живее, как това би могло да стане. На практика да се консултира преди да е направил тази крачка.
Защото когато сме информирани и знаем правата си, много по-лесно след това ще може да се справим с това и да решим този проблем. Буквално сме имали двойки, които изчисляват приноса си до стотинка, когато разделят имот, тъй като единия трябва да изплати частта на другия. И този, който трябва да получи парите, защото е решил той да продължи да изплаща ипотеката, всъщност, за да формулира цифра, изчисли целия си принос в брака, за да може това да бъде пренесено. Всяко семейство функционира по различен начин. Едни изчисляват до стотинка какъв е приноса, други пък казват, мен не ме интересуват имотите, за мен е важна емоционалната част, и по-лесно приключват така нещата. Но пак казвам, много е важно на какво емоционално ниво са стигнали, за да могат да се разберат за имотите. Тук се сещам да разкажа една история, понеже ние като брокери също работиме с семейни двойки и изключително много клиенти, ситуации и случаи имаме, свързани с имущество и с недвижими имоти. И точно казвайки ти, че изчисляват и поделят всеки своя принос в семейното имущество, имахме и такъв подобен случай. Мъжът беше купил със свои средства фиша, но жена му беше проверила фиша и беше спечелила от тотото. И всъщност тогава беше спора на кого е печалбата. Дали за това, че са купени дали че за това е купен фиша с парите на съпруга или на съпругата. В общи линии винаги се получават много интересни ситуации, но наистина в един такъв момент е много важно как ще се разберат. Наистина да има разговори, да има баланс и в взимането на решения. С имотите е много труден, но ние се опитваме да ги насочваме към това да осигурят най-доброто и на децата си. Децата са преди всичко. Защото всъщност казусът с имотите не е само между нас двамата като родители, а той касае и децата. И ако те ще се чувстват по-добре, а то е препоръчително да останат в жилището, което е семейно, другият трябва да се замисли за това и не са важни само парите и кой колко има като проценти, а и това е изключително важно. Още нещо, което мисля, че ще е изключително интересно на нашата аудитория, е именно твоят център, който ти си създава за офиси под наем, където хора с различни бизнеси биха могли да наемат почасово такъв. Разкажи ми и за тази инициатива и какви са вашите клиенти, които наемат такива офиси. Да, това беше като част от търсенето на това да имаме наше пространство, в което да приемаме клиенти, но в крайна сметка решихме да го направим и като отделен бизнес. Тъй като усетихме това търсене и ние самите сме се сблъсквали с това търсене и всъщност нашите основни клиенти са психолозите и ние като част от тази общност всъщност усетихме нуждата от такова място, а то е в сферата на онлайн консултациите и онлайн бизнеса, но човек не му е необходимо вече да има офис постоянно и непрекъснато и е насочено към професии, които всъщност имат нужда да ползват почасово. Само когато клиент изяви желание или те имат сделка, примерно, да ползват за час, два, един път в седмицата или колкото пожелае. И това всъщност стана доста удобно място за такива професии. Те идват, не се изисква инвестиция, това е изключително важно. Когато трябва да наемеш офис, първо трябва да инвестираш, да предплатиш, да се грижиш. Ако не работиш 2 месеца, всъщност то стои празно, притесняваш се, трябва да го почистваш, да плащаш интернет. Общо взето само сметки, такси, консумативи. Да. А при нас просто идваш с усмивка, те посрещаме, ползваш, имаш всичко необходимо, което ти трябва за един офис. Хубава обстановка и когато имаш нужда след това, пак го ползваш. И смятам, че това е изключително полезен бизнес, не само за психолози, не само насочен към психолози, и към други професии, като брокери, които работят не към агенции, също ползват адвокати. Центъра за семейни взаимоотношения имате една прекрасна инициатива, а именно вие сте създали общност, в която членувате различни дами с различни професии. Разкажи ми за тази общност и за тази инициатива малко повече, моля те.
Да, разбира се, това е нашето хоби, нашето любимо свободно време, да го прекарваме с нашите дами от дамския ни клуб, с моята партньорка, с която заедно менажираме кабинетите ни под наем. Всъщност решихме да направим, това е нейна инициатива, която ние решихме да продължим тук и правим такива събирания поне 2 пъти в месеца. Така ние се зареждаме с идеите и с това, което презентират нашите гости, които са свързани с женски теми. И всъщност ние много си помагаме. Ние сме като една малка общност. На кой каквото му трябва като услуга. Винаги първо се питаме помежду си от женския ни клуб. Имаме адвокати, имаме предприемачи, имаме и домакини, разбира се, психолози, хора с абсолютно различни професии. Но това, което ни сплотява, е интереса към темите и това да се събираме от време на време на чашка вино, всяка от нас да споделя с другата какво мисли или някакви идеи и да се заредим, разбира се, положително. Така че това е като нашето хоби, което страшно много обичаме да правим. И това е чудесна инициатива и е страхотно, което правите.